Насочвам се към нещата, които са изписани тук, в тези кръгове или полукръгове. Тази проста диаграма я взимам от книгата Ангелите на един от старозаветните богослови, които аз силно уважавам. Човек, който ме е информирал изключително много по отношение на моя светоглед за това, как Стария Завет, най-вече, тъй като той е експерт в Стария Завет, обяснява духовния свят. Майкъл Хайзер е неговото име. Може да намерите много негови материали, за съжаление само на английски език. Множество негови книги, негов блог, който е много богат и съдържателен, и множество видеа в YouTube, които са предимно лекции, тъй като той е богослов на изключително високо ниво и в същото време свежда информацията до обикновените християни в църква. Нещо, което силно се опитвам и аз да превърна в своя мисия и служение. Искам и се сложните неща да бъдат разбираеми и достъпни до хората в църквата и хората в крайна сметка да разберат, че голяма част от храната, с която са се хранили през годините, са карамелизирани пукънки. Хубави идеи, сладки идеи, но пукънки. Няма проблем човек да яде пукънки от време на време. Проблем е когато ги яде като първо, второ и трето, като основно ястие и когато някой му е вменил, че това е най-питателната храна. Нека ви помогна да интегрирате в своето разбиране за Бога, за вас самите, за спасението и създадени от Бога свят, идеята за ангелите и тяхното място там. Тъй като ако Бог е благоволил те да съществуват и са му потребни, това означава, че премъдрия е решил, че сътворения свят, небето и земята, че човечеството не може да съществува без ангелския свят. Това е напълно невъзможно. Така че време е да въведете този отсъстващ елемент в своя начин на мислене. Пак ви казах, ние трябва да ги опознаем, за да опознаем нашия небесен баща, да опознаем Бог като върховен, като господар, като творец, като промислител, като спасител, като законодател. Трябва да го приемем и да му се възхищаваме като Бог-осиновител, който създава семейство и в рамките на това небесно и земно ангело-човешко семейство възпитава тези свободни, подобни на него същества. На това в какво вярва Бог, какво обича Бог, кое е скъпо за сърцето му и защо той желае да ни има и нас, и тях, и на къде отива цялото това нещо. Та нека да започнем по ред на номерата. Първият въпрос е дали текста ни разкрива нещо за тяхната природа. Когато мислим за тях, трябва на първо място изначално да разберем каква е тяхната природа. Защото всичко, което се случва около тях, е свързано с тяхната природа и свойствата на тая природа. Тази природа е хем подобна, хем различна от нашата. В нас има ангелско и в този смисъл до някъде ние можем да разбереме ангелите. И понеже в нас има доза ангелско, а ние с течение на времето ще разбираме все повече и повече какво се има предвид, те могат да разбират нас. Или поне част от измерението на нашия живот. Природата. След това, когато мислим за ангелите, трябва да зададем въпроса, какво определения текст говори за ангел, ни говори за статуса или ранга на това духовно същество, за което става въпрос в определения текст. Тъй като, когато става въпрос за небесните обитатели, има някои думи, които обобщават техния живот. Например, думата небе. Това е някакво друго измерение на съществуването, което е нематериално. В интерес на истината, Библията не говори за небе в Битие 1 глава, 1 стих, а говори за небеса. В началото Бог създаде Хашамаим, небесата и Ерец, земята. Тоест, земята и материалното измерение съществуването е в единствено число, а небето често е в множествено число, което означава, че това е едно битие, което е многопластово. И от тук на нас ни се подсказва, че в небето има организация, която е далеч по-сложна от човешката. Затова, когато говорим за ангелския свят, за небесния свят, ние често говорим за ангелски или духовни
опитвам се и аз да излеза от този коловоз, ангелски, иерархии или иерархия, в която те са подредени по чинове, по статус, по ранг. Те се появяват в качеството на своята природа, но и на ранга, който им е отреден от Бога. Това ще става все по-ясно, тъй като когато се задълбочиме в конкретни библейски текстове, аз моментално ще ви препращам към това. За какво става въпрос в този текст? Обяснява ни се природата на това духовно същество, свойствата на тая природа, обяснява ни се статуса или друго нещо, функциите му. Казах ви, че ние говорим за духовните същества с обобщаващото ангел, само че това не е коректно, защото ангел е свързано с функцията на определено духовно същество. Това е все едно да наричаме всички хора пощальоните. Да, да, но има хора, които карат влак. Други са кранисти. Някои са министър-председатели. Нали? Други менажират хазни. И да кажеш на един министър на правосъдието или министър на вътрешните работи пощальон, малко е некоректно, доста го понижавате. Доста го понижаваме. Както разбирате, че в царството на човека или в историята на развитието на човешката цивилизация, царете никога не са носили собственоръчно призовка, например. За тая цел те си имат служители. Разбира се, в Библията Бог е цар на царете. И Господ на господарите. Между другото, Той е наречен и Бог на боговете. С други думи, дава ни се да разберем, че Бог е върховното управляващо лице, но Той е създал една много сложна иерархия от същества, които не забравят своите ограничения, не забравят своята позиция и никога не могат да я прескочат. Никога. Те винаги действат в съответствие със своя ранг. Не само това. Ще разбереме, че ранга всъщност не просто ни дава да разбереме, че небето е царство, което често е наричано царство Божие или царство небесно. Тоест иерархия, строга организация на съподчиненост. Нива на власт, нива на познаване на Бога, нива на разбиране за това кой е Той и как е създал нещата. Нива на права, привилегии и отговорности. Сега, тук пак ви казвам, само малко разширявам така пределите на вашата мисъл, създавам малко повече пространство в мисълта ви, за да почнем след това да нареждаме конкретно нещата. То отново, природа, статус или ранг и функция. Едни ангели са хвалители, други ангели са войни. Едни спасяват, други погубват. Едни задържат вятъра, други нажежават слънцето. Едни правят водата да ври, да кипи, да става кръв, други правят тревата да расте. Едни хвърлят сърп и пожъват света, други яздат на коне и обикалят земята. Сега това са все неща, които са във вашата Библия, просто вероятно вие не сте били достатъчно любопитни да се опитате да си обясните тези конкретни текстове и да ги навържете в една структура. Да наредите пъзела. Но тук нататъка искам да ви кажа, че пъзел е наличен. Той е един от многото, които Бог ни е дал. Той е един от многото пъзели, които Той очаква ние да наредиме. Защото казано ни е достатъчно, но не толкова ясно, че всеки да го знае и да няма нужда от обяснение. Което в същото време превръща християнската вяра в нещо много интересно. Защото това е едно нестихващо пътуване в разбиране това кой е Бог и кои са духовните същества, които ние събирателно наричаме ангели. Които в една стълба на възкачване нагоре, стълбата на Яков, 28 глава на книгата Битие, самите те се възкачват безкрайно в своето познаване на Бога, своето одухотворяване и достигане до оная светлина и живот, който подхранва техния живот, а след това самите те, невидимо понякога, видимо понякога,
подхранват живота на Земята. Защото си спомнете, че всъщност съня на Яков, стълбата небесна, която е опряна на Земята, това е стълбище, която свършва горе, в най-високото небе и в горния връх на стълбата е сам Господ, който подновява завета си с Яков, тъй като същия завет той е направил с неговия дядо, след това с неговия баща. Обещава му земята, но Яков вижда между себе си, а той спи, тъй като това е сън, главата му е на един твърд камък, докато той лежи на една гола поляна, на един връх, който после той нарича Ветил, тъй като езическото име на това място е Луз. Та между него и Яхве Всевишния има една безкрайна стълба, по която се възкачват и слизат ангели. За съжаление, в нашия религиозен възглед имаме лежащи и сънуващи, повечето сънуват в църква, докато им се говори нещо, което вече им е познато, те паралелно сънуват своите сънища. Горе в края на стълбата е Бог, той им говори от време на време, казва им интересни неща. Има стълба, но забележете, в стълбата на нашия религиозен светоглед няма ангели. Добре, нека да кажа няколко неща, свързани с това, защо подбрах името Стражите. Ще ви заведа към един текст, ще го разгледаме в общи линии, а след това ще започнем да подреждаме материала си в тая проста структура. Първо ще ви обяснявам за природата на ангелите и какво знаем за нея. След това какъв е техния статус или ранг, ще ви говоря за небесните йерархии. А след това ще ви говоря за техните функции. Как ни се явяват те? Какви функции имат, когато са изпращани? И ще ви разкажа за това многообразие на роли, които са им приписани. Както в техния собствен небесен живот, така и в живота на хората, където те се намесват. И накрая ще завърша с основните точки на това, което аз наричам ангело-човешка история. Тъй като ще разберете, че Библията от битие до откровение, освен това да говори за това как Бог се е докосвал до човека, как е изкупвал човека и как му е помагал, има една друга нишка, която ще я видите да минава навсякъде, но просто трябва да сте тренирани, за да я забележите. И това е нишката на развитието на ангело-човешката история. Защото, ако имаме Бог, който е лично същество, и той е господар и твореца на всичко, и човек, който е по образ и подобие на Бога, но със задачата да се богооподоби. Защото да бъде подобие и образ на Бога е мисия за човека. Път, който той трябва да извърви, за да стигне до момента на съвършенството, което, разбира се, винаги е условно, тъй като абсолютното съвършенство е самия Бог. Имаме други свободни същества, които след малко ще ви убедя, че също са по образ и подобие Божие, на които им е позволено да управляват нашия свят и често да се явяват в света на хората. Чиято история е вплетена в нашата история. Нашата история е вплетена в тяхната история. Историята на изкуплението е не само божествена, но ангело-човешка история. Както историята на изкуплението е не само божествена или човешка, но ангело-човешка история. Време е да започнете да виждате тези неща, защото те са във вашата Библия. И ако те са ви безинтересни, аз не знам какво въобще ви е интересно там. Нека да отидем до един текст, който се намира в Даниил. Това е текст, от който аз имам заглавието на семинара, свързан с природата и функциите на ангелите. Даниил, 4 глава, бих искал да ви прочита от 13 до 17 стих включително. Книгата на пророк Даниил, 4 глава, от 13 до 17 стих включително. Текстът излиза на екрана. Добре е да го следите и във вашите телефони и библии. Само да сложа нещата в контекст. Това е момент, в който Даниил сънува и получава откровение в съня си за нещо, което ще споходи Вавилония и най-вече лицето, което управлява Вавилонската империя, цар Навуходоносор, който е в апогея на своята сила,
Но е в момента, в който факта, че е вече завладял света, знайки, че той е завладял света по волята на Всевишния Бог, в сърцето му се е появила гордост, която вече излиза извън пропорции. И за да го върне в баланса, Бог постановява това той да се превърне в животно за 7 години. Той трябва да си загуби акъла, за да придобие такъв. Но вижте, тук на Даниил му е открито процедурата, по която решението на Бога се оповестява и осъществява. Вие правите разлика между това един закон да се оповести, да се обнародва и да се приложи, нали така? Тук имаме процедура, в която имаме оповестяването на волята Божия, какво ще се случи с Вавилон и нейния император, и начина, по който тая воля Божия бива администрирана, т.е. осъществена. Та да се насочим към текста. Видях във виденията си, докато лежах на леглото си, и ето един, повишено внимание, свят страж слезе от небето и извика със силен глас: отсечете дървото и сечете клоните му, отърсете листата му и разпроснете плода му. Нека бягат животните и сред него и птиците от клоните му. Обаче оставете в земята пъна с корените му сред полската трева и ето с железен и меден обръч наоколо и нека се мокри с небесна роса и от частта му нека бъде с животните в тревата на земята. Нека се измени човешкото му сърце и нека му се даде животинско сърце и така нека минат над него 7 времена. И сега още веднъж повишено внимание. Тази присъда е по заповед на стражите и това изискване по повеля на светиите, за да знаят живите, че Всевишния владее на царството на човеците, дава го комуто ще и поставя над него най-нищожния измежду човеците. Началото и края на това оповестяване. Нека го регистрираме пак. Видях във виденията си, докато лежах на леглото си, това е 13 стих, ето един свят страж слезе от небето и извика със силен глас. И от тук имаме декларация на това, което Бог е решил. В края имам обобщение, 17 стих казва, тази присъда, това вавилонския цар, който е като гордо дърво, което е простряло клоните си, създал е сянка и е интегрирал в себе си небесните птици. С други думи, това е картина, това е асоциация, това е сравнение за това как изглежда империята, която е погълнала целия свят и е приобщила народите в себе си, под короната си. Как това гордо дърво, нейният лидер, ще бъде отсечено, няма да бъде отсечен до корен, ще бъде отсечен и оставен като пън, стегнат с обръч и тук моментално се дава значението на това. Той ще се превърне в животно, човешката му природа ще се измени, той ще падне на земята и ще започне да живее като животно за точно определен срок. 7 години, 7 времена. Тази присъда е по заповед на стражите. С други думи, от стражите, които и да са те, на този етап от време все още не знаем кои са те и как функционират, стражите очевидно са назначили един измежду тях да дойде на земята, да оповести волята на Бога, която тук е наречена присъда по заповед на стражите и изискване по повеля на светиите. Така, стражи и светии са синоними. Тук действа един граматически принцип, така наречения еврейски паралелизъм. Чували сте за паралелизъм, вероятно. Паралелизма са фрази, които съдържат или синоними, или антоними, за да се формира красива реч и да се формира поетична реч. Библията, освен правилен изказ, се придържа и към красив поетичен изказ. Красив. Поезията е красота. И така, тук имаме типичния паралелизъм. Значи, използват се паралели или синоними в две отделни фрази, за да подчертаят дебело едно и също нещо. Имаме присъда по заповед на стражите и изискване по повеля на светиите. Като синонимите са, да се вгледаме в текста, присъда и повеля, стражите
и светиите. Но сега забележете, че тук хем Бог е решил, хем не Бог е решил. Защото се казва, че тази заповед е по изискване на светиите и по повеля, по-скоро по заповед на стражите и по повеля на светиите, за да знаят живите, че Всевишния владее на царството на човеците. И сега въпросът е, как Всевишния владее, а пък това е повеля и заповед на стражите и на светиите? Отговор е много прост. Бог управлява света не единолично, въпреки че Неговото върховенство и господство е неоспоримо. Бог управлява света през много сложни структури на духовни структури и началства, власти, иерархии и през нещо, което тук е наречено група от духовни същества, наречени стражи или светии. Това император да падне е не просто Божия воля. Това е и тяхна воля. Следователно, цялото небе действа в съгласие. Това не е просто идея на Бога, която не е споделена от духовните същества, а това е обща идея, това е консенсус. Сега ще разберете, че книгата на Даниил ни дава изключително много и интересни, различни от всички останали текстове, представи и понятия за това как функционира небето и как духовният свят управлява земния свят. Как Бог е разпределил света и как взима решения. Например, 7 глава, която ви е по-позната като текст, защото това е глава, в която пред престола на древния подни се появява един като човешки син и на него се дава власт и всички ние откриваме истина за нашия Господ Исус Христос, тъй като когато той стои на трибунала пред своите палачи, пред Синедриона или Сенахедрина, ако трябва да бъдем по-точни, и когато е запитан от първосвещеника ти ли си помазаника, сина на благословения, Исус казва аз съм и от сега нататък ще видите човешкия син седящ отдясно на силата, идващ с голяма сила на облаци. Той директно цитира текст или прави директна препратка към текст в Даниил 7 глава. Това, което ме интересува обаче е нещо, което вие вероятно сте пропуснали. Че в момента, в който човешкия син, който и да е той тук във видението на Даниил, тъй като това е казано около 500 години преди реалното събитие, преди Сина Божий да се възнесе вече прославен след Възкресението, тъй като това е сцена, в която се вижда Неговото възнесение, идването пред Небесния престол и получаването на власт. С други думи, Даниил 7 глава е зародиша на всичко казано в 5 глава на Откровението, когато закланото агне се явява пред онзи, който държи запечатаната книга и в момента, в който той взима книгата, небето разбира, че това е достойния онзи, който е изкупил с кръвта си човеци от всеки народ, племе и език и направил ги е царство от свещеници и те ще царуват на земята. Спомнете си този текст, нали? Но сега, има един фрагмент, който вероятно ви е обягнал. И това е фрагмента, който казва, след като се описва престола, след като се описва седящия на престола, реката, която извира от престола, която е огнена в този случай, и онези милиарди по милиарди, които стоят пред него, в края на 10 стих се казва: съдилището се откри и книгите се отвориха. Фокусирайте се върху думата съдилище. Древния подни седи на престол, който е съдебен престол, в съдебна зала. Но в тая съдебна зала, освен неговия престол, има и други престоли на духовни същества, които са част от това съдилище. Малко по-късно, в същата глава, 26 стих, когато се говори за един от малките рогове, които ще изтощават светиите, тук се говори за насилието, което един езически цар ще упражнява върху юдеите, насилвайки ги да се отречат от своята вяра, тук се казва, че
26 стих, но когато съдилището заседава, ще му отнемат властта, за да го изтребят и погубят. Още веднъж. Но когато съдилището заседава, ще му отнемат властта, за да го изтребят и да го погубят. До край. Разбирате, че тук, в това съдилище, се говори за заседание, на което се взима решение за това какво се случи с един цар, както преди това се е случило с цар Навуходоносор. В който случай имаме един страж, който идва за да изяви волята и да осъществи, или да постави начало на осъществяването, на волята на стражите, които, ако направим връзка, са част от божествените служители в съдилището на Бога, с които заедно и с чието съгласие Бог взима решение. Какво да прави с хората? Бог може ли да го направи единовластно? Бог може ли да не се съветва с никой? Разбира се, че може. Но не иска. Не иска. Защото Неговия свят е пълен с духовни сили, които са създадени да бъдат Негови слуги. Смисъла на чието живот е да осъществяват Божията воля. Които са семейство на Бога. Които са божествен антураж, божествена бюрокрация, ако щете. В добрия смисъл на дума. В България, като се каже бюрокрация, ни настръхват и космите, които нямаме. В моя случай. Нали? Те са ръцете на Бога. Те са глашатаите. И тук, в Даниил 4 глава, имаме страж. Ир. Който е част от група стражи. Ирим в еврейски език. Което е съществително свързано с глагола наблюдавам. В български език, когато кажем страж, какво си представяме? Представяме си тези гвардейски войници, които са обучени да пазят. Те са пазителите на стаята, в която е царя. Те са в близко съприкосновение с него и на тях е доверена безопасността на царя. Разбира се, когато говорим за духовно същество и го наричаме страж, или се разкрива на човека като страж, това пак е антропоморфизъм, т.е. ние сравняваме отвъдното с това, което ни е познато, или друга дума, която трябва да научите, аз съм богослов, говоря като богослов и ми се иска да ви помогна, вие да се качите на тая платформа. Не ви се прави на умен, нямам нужда от това, но имам нужда вие да се разпънете и да се качите на следващо стъпало по стълбата на Яков, тъй като тая стълба е не само ангелска, но и човешка. Стълбата на възхода. Та, следващата дума, която трябва да влезе в употреба, в оборот във вашия ум, е космоморфизъм. С други думи, когато сравняваме или се опитваме по-скоро да обясниме отвъдния духовен свят, необяснимия божествено-ангелски свят, духовната реалност, ние използваме категориите на това, което познаваме в нашата природа. Например, Бог много често е описан като яздещ облаците, като колесница. Ние виждаме природните стихи, виждаме бурите и вярваме, че Бог ги овладява и говорим за това, че Той язди облаците. Това е космоморфизъм. Следващата дума – социоморфизъм. С други думи, ние виждаме как е организирано нашето общество и през категориите на организацията на човешкото общество ние обясняваме организацията на небесното. Но отново то е с цел да го разбереме, с цел това да ни стане близко и понятно. Защо? Защото всяко нещо, което е непонятно на човека, не му е близко. Не му е лично и с него той се разминава. Няма съприкосновение с него. То отново антропоморфизъм, социоморфизъм и космоморфизъм, приложени за Бога и за ангелските същества или духовните същества, са в името на това да си обясним и да се свържем. Иначе те ни остават необясними, далечни и с тях се разминаваме.
Но нека да се върна към идеята, че в този текст в Даниил имаме идея за стражи. И сега, моя въпрос е, ако те са някакъв вид пазители, някакъв вид наблюдатели, някакъв вид овластени духовни същества, които заедно с Бога взимат решения. А нека да ви кажа, че според Даниил 7 глава определена група от духовни същества са съдилището на Бога. Не всичките милиони по милиони или милиарди по милиарди неизброими същества, които са около престола и му слугуват. Определена класа, определена група от духовни същества са наречени стражи. Но когато говорим за стражите, да направим практичното упражнение, какво познание получаваме? Това познание разкрива ли ни природата? Нищо не ни разкрива за природа. Добре, разкрива ли ни ранга? Да. Разкрива ли ни функциите? Защото функциите са свързани до известна степен с природата, но още по-в голяма степен с ранга. Тъй като и в човешкото общество, в зависимост от ранга, от статуса в обществото или в определена структура, човек има права или ограничени такива. Нали? Например, в армията най-ниското ниво, редника, има едни права. Правата на сержанта, на лейтенанта, на старшината, на полковника са съвсем различни. Колкото повече се изкачваме нагоре в стълбицата на йерархията, имаме все по-малко хора, които вземат постовете, но са все по-големи привилегии. Съгласни ли сме? Ако приложиме този социоморфизъм към ангелския свят, към духовния свят, пак ви казвам, че аз не мога да се отлепя от тази генерализация, ако приложим този социоморфизъм към духовния свят, ние моментално разбираме, че в Даниил 4 глава се явява необикновен пратеник, макар че във функцията си той идва като глашатай, идва като пратеник. Но очевидно, решението на тая малка група от духовни същества, които заедно с Бога, или нека да обърнем нещата наобратно, Бог, който с една малка група от духовни същества се съветва и взима общо решение, тази група си назначава пратеник да дойде и да огласи това, което е решено. Защото очевидно събитието е твърде важно, за да бъде изпратен обикновен пратеник, малак ангел. И забележете, че в Даниил 4 глава, този страж, този наблюдател, който е част от съдилището, част от съвета на Бога, той не просто идва като глашатай с тупана, за да оповести на всеослушание какво ще се случи. Той активира това. Казва, отрежете го, тръшнете го на земята, заповядвам русата да го пои, заповядвам промяна в неговото сърце, което ни дава да разбереме, че той говори в духовното пространство, но той говори на други, които трябва да приложат в действие това, което е заповядано от Всевишния и от стражите, които са негов съвет. Тъй като огласеното моментално трябва да се приведе в действие. Тоест, той не идва сам, макар че говори и го виждаме като единствено лице, той идва с цял духовен антураж от духовни сили, които ще приведат в действие изискваното от Бога. С това затварям уводните си размисли. Дадох ви общ контекст, дадох ви нещо конкретно, за да ви демонстрирам, да ви покажа как трябва да четете Библията, когато става въпрос за духовните същества, подчинявайки всички текстове на три въпроса. Разкрива ли ни нещо за природата? Разкрива ли ни нещо за статуса или ранга на това духовно същество? Или ни разкрива неговите функции? Текста, който чета, който изследвам и който трябва да разбера като текст, принадлежащ на една цяла група от текстове, които ми създават една много богата картина за това, кои са небесните обитатели и как функционират не само в своя,
но и в нашия свят. Как действат като пратеници на Бога и осъществители на Неговата воля. А повече по всички останали въпроси, свързани с природата, статуса и функцията на небесните същества, в следващите лекции.